фракционния секретар на Възраждане, господин Николай Дренчев. Както всички ние тук сме убедени, проблемът, в който България е въвлечена, не е медицински. Неговите измерения в медицински аспект са смешни и жалки. Те са дори по-елементарни, по-малки, по-дребни от всеки сезонен грип, който от много години е върлувал всяка пролет и всяка есен в страната ни. Проблемът е основно политически. Съвсем скоро, след 2 месеца, ще имаме избори. Начинът, по който България може да се реши всички проблеми бързо и безболезнено, това е в тази сграда до нас да се появят хора, патриоти, хора от Възраждане, хора национално отговорни. Хора, които не мечтаят да получат потупване по рамото или телешка пържолка от някой канцер. Хора, които ще отстояват и ще воюват само за българските интереси. Хора, които ще вземат решения, които касаят българите и България, ще вземат решения само на база на това какви са нашите българските интереси. Такива са хората от Възраждане. Призовавам ви, единственият начин, бързо и безболезнено, да излезем от това място, в което са ни натикали хора, които са служили на всевъзможни фондации и всевъзможни разузнавателни управления, чужди, които са пожертвали българския суверенитет в услуга на фарма-мафията и в услуга на чужди интереси. Единственият начин, бърз, прост, лесен и безболезнен, това е на изборите след 2 месеца, гласувайте за Възраждане!